Всички, които гледат това видео, вие гледате Ванк ТВ, аз съм Ванката и днес мисля да снимам отново в премиум сервер, разбира се, Hive на Skywars и ето започнахме. Така, защото ето вижте на Skywars в Hive колко е яко и тук, когато вземеш някоя руда, не ти я дава така направо, взимаш си я, взимаш диаманти, аре, както е Солплекса. Тук ти дават различни неща, когато вземеш една руда, то вие сега ще видите. Така. Ще купаваме дупка. Тим Нектар. Колко хубаво име. Добре. Ето, вижте. Дете са. Може някой път да пусне и крипър, не знам. Ето, започва се битката. Ето, още има руди. Тук има още. Значи, вече имам 3 диаманта и аз си направим един хубав меч. Красавец. Какви говоря? Така, също искам да питам. Когато бях качил първият ми крип на Gravity и в първите 10-20 минутки някъде, някой го беше дизлайкнал. Искам да питам защо го е дизлайкнал, какво не му харесва, за да мога да напиша в коментарите какво не му харесва в моя канал, за да мога да се опитам да го поправя. Не знам. То вие си решавате дали дизлайквате или да лайквате. Добре, няма значение. Айде. Да се средоточим върху играта. Хоп. Redstone. О, даде ми сърце повече, супер. Даде ми камък, колко велико. Да си направя каменен меч. Обаче аз имам Diamond. Какво ми даде сега? Експлозия чух. Било от този. Явно му се е спалнал крипър. Добре. И да му се спава, Трябва обаче задължително си направим лък. Защото лъка е полезен. В Skywars. Нали Skywars, той е... Така, нещо друго, ето. Супер. Става, приемам го. Ние там май си има тим. Не. Били са в битка. Ето. Анади 04 has dead. Has died. Вижте колко бързо чупиме, гледайте само. Това не знам дали е някакъв интересен... Не, вземи сърцето! Защо? Ще се върна след малко. Добре, върнах се. Това, добре. Има вече 2 спектейтъра. 5 са живи. Ето още един го гръмна крипър. Добре. Пак същото. Още ни дъма обувки. Върна ми сърцето. Не знам защо ми даде пръчки и кол. Добре. Имаме кофа слава. Значи има някакъв шанс да се защитим. Още че нямаме... Splash Potion of Healing. Какво беше това? Издава някакъв страшен звук, когато някой умре. Вау. Но отдолу изписа, че някакъв Mystery Chest, ето и отгоре, Mystery Chest is open. Не знам какво е Mystery Chest. Сигурно той се намира в средата на това, каквото и да се нарича. По средата, де. Сигурно там се намира това Mystery Chest, обаче не знам дали мога да го взема или да не го взема. Но не мисля да се спуска направо към средата, защото не е много добра идея. Сигурен съм в това. Значи, може да си направим лък. Добре, това е добре, много добре даже. Ето колко хубаво може да крафтваме. Добре, ето. Така, и имаме и 6 стрели. Може да си направим още, добре. Тук и флинта отгоре, да. Ето. Още стрели. Поставям ги на място на лопатката. Кирката, къде е кирката? Къде е кирката? Ето е. Остава само онзи, аз и онзи е и там.
Ау. Той как... Това що нямам ендер перла? Що нямам ендер перла? Гарус, в Солплекс дават повече ендер перли. Дали, ако се спусна към ета кула, дали ще успея да стигна без той да ме бутне? Има само един шанс. Или стигам, или падам от света. Той обира често лете. Ето, Mystery Chest opens in 100 и колко си там секунди. Добре, няма го. Добре, може да успеем. Давай. Супер. Така, стигнахме. И тук. Голден епъл. Ще ни е доста полезно. Нещо друго, някакъв чест. Тук нещо вътре има ли? Я да вземе брадвата, която успяхме да си спечелим. Опа, аз ще почна да чупа. Това е новото блокче гранит. Хоп. Няма нищо вътре. Ето така за пролука. Да го видим ли ще се появи. Но едва ли. Той няма да знае къде съм, защото аз съм Time Again. И ще мисля да си направя, като стигна отгоре на кулата, мисля да си направя пътче ето там, до средата. И да скоча по слайм блока и да скача най-отгоре. Ето го. Ама те са двама, ей там виждам друго име. А не, тая Mystery Chest. Или не. Само един спектейтва. Колко тъжно. Добре, така, тайничко. Добре, това е камък, мисля. Това е пак нов камък. Излезе новата версия 1.9 обаче. И аз все още не съм снимал. Не съм си префърлял на 1.9, защото лаги за световно. Ето. И това е нещо ново я. Какво е това? Призмарин. Ето, имаме специална пролука. Mystery Chest се отключи. Добре, качваме се още нагоре. Продължаваме. Добре, че имаме едно сърце повече. Ще нагоре трябва да се качим най-отгоре. И мисля, че сме готови. Али ето го и там е. Той е готов да стигне до мен обаче. Добре, че аз съм незабележим. Сега ще правим пътче с призмарин. А после с дърт. И после не знам с какво. Продължаваме. Така също да попитам дали искате да снимам има една игра на име Scooby-Doo First Fights. Дали ще искате да снимам на нея. Не знам дали ще ви хареса на вас. Нищо напишете в коментарите. Дали я снимам на нея или не снимам. Ще е интересно, може да видите. Странно, какво прави зомби там? Нещо ми заби. Али ето го си. Мале е накосно да падна. Нещо. Камък. Не. Камък. Това. Слаймблок. Това също е някакво блокче. Quartz Dirt. Добре. Я да си изям. Това. Тази голден апълка. Опа! Не, просто не! Това е епичен финал, дами и господа. Уоу! Това беше наистина епичен финал. Средата май се взриви. Не, нищо няма. Мили боже! Това беше епично. Дами и господа, този път играем с приятел. Аз не говоря с него. Това е Team Skywars, май. Не знам, просто тъкнах някаква табелка. Той сега ще обере всичко, нали така? Разбира се, пълен предател. С такъв човек тим не трябва. Обаче аз сега ще ти взема. Ето ти. Моля си, не ми пускай крипър. Слава го. 10, 9, 8. Този, ако ме убие като пълен табък.
Та пак това няма да е много добре. О, то пише ниво, на нивото му. Ето, точно над моето ниво и име. Не име е такова. Lucky Ор. Добре. Какво взехме? Не знам какво взехме. Така. О, не. О, не. Останах с 9 сърца, дами и господа. Ай, аз имам динамит. Дай нещо, бе, сняг. Чакай. Той няма нищо, аз имам повече от него. Така, няма да си крафнем един крафтинг тейбъл. О, вау, колко хубаво звучи. Поне този път ще снимам и ще опитам да биеме. Така, нещо. Чакай, сега ще направим пръчки. Хоп. Така, хоп. И един хубав меч. Като. Така, няма ли някакъв често ще бе? Какъв е този смях отвън? Ненормален смях. Добре, няма значение. Успели да вземеш нещо? Да го видим и това, какво прави. Копай си. Добре. И аз ще копа тогава. Съревнования. О, вау. Аз си замислям нови думи. Предишния вип, който беше на Team Skywars. С XX Gamer 1000. Беше, вау. Добре. Това ми хареса. Така. 3 диаманта. Сега ще му дам тоя Iron меча. Ей, приятел, бе, чакай малко. Ма вземи го, бе. Не бе, чакай да отивай там, бе. Добре, умирай. Той е тръгнал на там. Приятел, виж. Ето. Той има тъма меч. Чакай, сега ще му дам. Идиот. Този е тотален тъпак. Опита се да ме убие. Сега ще го оставя тука. Няма нищо му дам. Чакай. Няма да пиша, защото мога да ме баннат. Ще напиша една думичка. Това се опита да ме убие. Няма така да стане. Дълно да е умрял. Не. Мистери често се отключил. Тиммейт. Колко зъл тиммейт имам. Толкова е зъл. Аз имам повече армор от него. Мразлите тиммейти. Ето, умри. Тиммейта умря. Велико. Оттървах се. Добре. Проблема е сега, че той е направил пътче. Аз не обичам пътчета. Това май не е обирано. Дай да го прегледаме. Първо си взема гледай с какво чупа. С лопата. Много странно как се чупи в Майнкрафт. Добре, така. Колко дърво? 6. Хоп. Сега можем да стигнем до там мястото. И там май никой не е имало. Но не е възможно никой да не е имало. То с 11 играча няма как да се оцелее. Чакай, ние с колко сме почнали? Добре. Вече 3 тима са изгубили. Да видим дали аз ще успея да доведа победа до моя тим. Обаче моя тим е от мен и от мен. Лайка бос съм. Идеални думи. Сега ще сложим една хубава ризеница. Вау. Тия са си добър тим там. Добре. Успяваме да се нанижим някакси.
Добре, айде преминаваме от тук. Чест. О, супер, златна ябълка. Тук явно не е имал никой. Отгоре има един. Атака! Няма. Ще видите, дами и господа, как се печели лайка, бос. Добре, крафтинг тейбъла е на моя терен. Там, къде си е? Моята арена. Къде моят тиммейт е Лут. И се опита да ме убие. Благодаря му. Ще направим един хубав лък. Ще ни е полезен, за да бутаме хората. Така, имам си стрелички, добре. Не, брат, ще остава на мястото на... Срамно, къде се чува това зомби, бе? Някъде прочетох спайдър нещо си. Появи се някакво име отгоре, спайдър нещо си. Дали в Skywars има Potion Invisibility? Не се знае. Но ако имаше, ще да е яко. Party Pants. О, вау. Добре. За какво ще ми е лапис лазули? Нямам си малко представа за какво ще ми е. За нищо явно. Каската няма ми трябва. Potion of Blindness. 43 секунди! О, дълго време е. Чувам нещо. Али мисля честа. Пък прочетох някое име. Айде бе, Blindness. Айде това е Blindness 2. Не знам колко е, май. Не мога. О, не мога дори да строя. Не мога. Качваме се тук отгоре. Айде да спри Blindness. Айде, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, сега е по-добре. О, яко! Някаква линийка излиза от средата. Колко хора са останали? 5. Ако тръгна на там, дали ще успея да стигна без да успея да умра? Ако изям... Не, тази година не пока още няма да я ям. 100 на 100 няма да стигна жив. Сега ще видим. Има един начин да се разбере. Онова чудо там бялото не трябва да ме гледа. О не, нямам вещи. Добре, нещо. Ето, имаме Мустоун. Ама, те са тим там. Али, са пълни дъма брони. Не, аз няма да отивам. Те там още си пазят тима, гледай, даже са завладели 3 острова. Не, 4 са. 1, 2, 3, 4. О, вау. И са убили сигурно 2 тима. Пак аз съм завладял 1, 2, 3. 3. Сега ще завладеем 4-тия. Сега е момента, дами и господа. Добре, дами и господа. Направим печен скок. Успяхме. Сега е моментът. Дами и господа. Там са уния. Или са там. Някъде са. И трябва да внимаваме. Изяждаме тази голден епока. Вадиме лъка. И се подготвяме за война. Ама те са там. Или не са там? Не са там. Има още 5 човека, които са живи. Не ме забеляза. Айде, учи го, каквото и да е това там. Трябва да го учим и да падне на земята и да му вземах. Айде ми. О, добре. Не. Направят ли си път, че там това е края? Стигнат ли на това път, че това е края? Това значи тък и стигат до мен. Не, няма да го учам, защото ще ме забележи. Не. Айде, Ванка. Давай. Хайде. Оцели!
Чак, къде отиде стрелата? Мистери 6 се отваря след 5, 4. Абе не ме интересува, аз няма го взимам. Добре, дами и господа, днес там. О, бе, дами и господа, какво такова? Я сега да видим какво ще стане. Айде, дами и господа, атака! Никакъв шанс да оцелея! Аз съм егати пича! Супер съм направо! Супер! Добре. Добре, дами и господа, мисля, че това е краят на нашия видеоклип. Харесайте, абонирайте се, коментирайте и кажете, поне напишете защо, кой ми е дизлайкнал клипа. Ето става екшън. О, вау! Човек се превърна в кучета. Добре, благодаря, че гледахте и чао!